Здравейте! Това е ревю на кухненски робот от горение, модел SBR 1000BE. Първото нещо, което се забелязва на кухненски робот е при функцията му сокова изтисквачка, че няма подходяща кана сока да бъде събран от чучурчето на центрофугата тук. Центрофугата се сглавя лесно, този панел се вдига, поставя се тук, след което цедката се натиква вътре. Трябва, предполагам, да се штракне, за да не задерат зъбците в пластмасата. След това се поставя пластмасата. Тук има зъбче и тук отзад има една пружинка, която задейства мотора, когато трябва. Това е завършения вид. Има малко движение, има малко скърцане, но все пак това не е професионален уред. Може би е нормално това да се случва. Когато се пусне уреда, има вибрация първоначална на центрофугата, след което тя се успокоява. Да започнем с морков сега. Морков, 2-3 моркова слагаме. Виждате звука, звука става доста. Нещо се удря, нещо става, нещо се случва. Чакайте да изключваме. Значи центрофугата, това отзад се откачи, това отзад се откачи, тук продължава да тече. Момент да вземем една чаша, за да не тече. Тук имаше нещо, което не беше наред. Това, между другото, ми се случи и преди малко, когато си го пуснах. Затова реших да направя това видео. Видим дали е от моето качество на изпълнение или от качество на изпълнение на робота. Но се оказва, че може би робота не е с достатъчно добро качество за... Или просто тази му функция не е достатъчно добре направена. Не се знае. Сега ще ги извадим сега тези неща. Тук има не излязла пулпа. Ще я съберем отвън. Ще го натиснем пак. Тук е штракнато. Тази чаша е прицелена долу, горе-долу. Така, сега нека да пусна отново това нещо. Сега е на максимална скорост. Има вибрации, както видяхте. Има красота по плота след използването на тази машина. Определено има емоция.
Вътре стените са що горе чисти, но цедката абсолютно беше чиста. Тук има. Ето сега другото неприятно нещо е, че тази цедка се набива в тези, те не са гумени, пластмасови щивчета долу, след което, когато трябва да бъде извадена, пръстите ви трябва да дърпат ето по тази тук финна метална пластина и е хубаво, ако имате груба кожа. Ако нямате груба кожа, сте обречени на белези или срязване. Това е резултата от дърпането, за да си изчистите цедката, разбира се. Може да си оставите вътре и да не си я почиствате и да пиете вино с фреш. Исках да покажа опътването за ръководството, тъй като видяхме, че на максимална скорост уредът е по-стабилен, отколкото на по-ниска. В опътването пише, че за изтисквачката от ябълки, портокали, круши, грозде, моркови и червено цекло, точно нещата, които ние използвахме сега, скоростта е от минимална до максимална. 2 минути може да работи, 2 минути да почива и максималният капацитет е 1 кг. Както видяхме, това ръководство не отговаря на възможностите на машината. Не знам, може би е правилно за друго, но не. Ето, пише, че е за СБР 1000 BE.